Здравейте, потребители на VBOX, аз съм Крайс Багерен. Това ще бъде епизод номер 1 на Gigantic Buckets Galaxy Survival на мапа на Адмирал Тако. Така, кога направи, ще не е важно за един survival, ще намериш чест с нужни материали, като включиш едно и 5 iron с него. Мап ми направи, разбира се, кофеинолици около теб има планети. Бюджете, какво чакаш, грисни ми табелите. Мафага. Няма ти ги грифам все още. Сега ще събера дървото. Вече ми трябва там за нещо си, не знам я за какво. Така също поне са край с VBOX 7. Така, ето намерих си. Ай, хубаво. Добре. Сега какво да направим? Стара да направим ножици и кофа. Който пише то тук. Направи, разбира се, кофа и ножици. Тебе имам предмети. Кофичка и ножицки. Ножицки и кофицка. А сега падни 3 вълна от тебе. Едно мамка ти тъпа. Конска. Зелена ти съм. Така. Сега да си направя една кирка и една лопатка. Кофта не знам за какво ще ми е. Така, мисля, че тук беше скрито и тако някои предмети. Така, ще става малко така трева да има. Само много гревна тук е тата била. Тако, радваш ли се? Така, мисля, че тук беше става диманти. Да. Как си мислиш, че ги разположил? Така ги разположил. Бърни се бе, прашчо. Мрънас. При мен стои. Добре. Овцо, аре ще ядеш ма. Ще ядеш ли ма? Така, останах точно за такива. Така. Добре. Аре, много броши тако. Къде ще намеря тъпкол? Марне се бе, пращол. Така. И сега трябва да нямаме за кирка. Така че да сложим на дърво. Опа! Отиди. Сега трябва да го преработим. Така. Вижда, че ми затвориха някои. Стига се бъскай бе. Стига се бъскай бе. Така. Чакайте малко, мисля да си кача горе да взема честа. Така, нещо го взех чиста. Да. Ще има добре съм, нали? Къде е една коза, бе? Хей, козио. Не може да там нема. Четири чисти малко пъти. Ай, кефи си тук на средата ти. Барат, ако погрижа се за едно много важно нещо. Турчуйте. Опа. Така. Тако. Що бием тако?
Само едно такова нищо не ми върши работа. Оф, мой си чувствата с такова. Чия трева. Ареш, ма. Грифна си тебе, ти е недоволен. Така. Останете ни работи в чиста. Така именно болно. Вълкет. Така. Ще се нуждават всичките предмети, къде ги имам. Така се остат те тъпи дъбелки. Защото не ми трябват за какво ми са. What you got in mind, that cool? Така ще ми трябва точно 2 пръчки. То си сега. Това дърва да го преработим. Така. Сега явно ще иска да направим, за да може да вземем диамантите. Да, мерси тако. Мерси. Скина отново не ми работи, ма нищо. Чакайте сега. Ще ми трябва дърта. Ще направя развънничи. Може се бе, мълкче. Пасишка. Сега ще ми излети. Просто, аз как ще излезна? Ей, мамка ти прасишка. Така. Остатъчно да даде плът. Така, сега ще ми трябва бедърво. За да може да направя пръчки от него диаманти. Така. Вълната вече няма трябва, кирките са ми под ръка. Ножиците, това и това и така. Сега, овцата. Най-важното. Трава и дърт. Върху който да живее и дърва. Чакай се, какво ще има? Бой, мърни ма. Ще мишко да лапиш. Хубаво да скачай. Хайде скачай, сука. Мъга. Как ти че от тавца и това праси не мога да скоча. Аз скочих. Така. Така да си проправя път нагоре. Така съм го направил. Се бъвта пак. Така закри това. Една пардолана. Не, това ще ми трябва, аз съм го закрил. В цата. Выйди. Не стану за джампар. Ако не съм мърнеш парсе, ще станеш само на храна. Това ти е целта на тебе да си храна. Така, стигнахме горе днес, не? Are you fucking kidding me? Oh yes, you're fucking kidding me. Само това ли са планети? Тако. Ти и да се паш с мен или нещо се правиш. Вой. Ама я дали ма вече ма. Ти... Ай, ще не цензурирам. Сега. Поне айде докато я чакам да събера малко дърво.
Тя поне взема с малко листа. Стенолици. Така, ще събера остатъка от това дърво и спирам епизода. И да надолу да се нахраните. Трябва и да взема... най-сетне да чаках от този ден. Сега искам 2 вълна, ясно ли ти? 2. Ей, парчо. Да не ме обичаш. Ще си надолу. Мърси, обичам та. Така. Хайде вече сме на... Вече сме напред с цивилизацията. Yes. Така, сега вече имаме легла. Парчо, махни се малки ти деба. Махни се бе, малка ти мършава. Мисля, ще затворя всичките долу, ако мога. Тук съм се направил път да излизане. Парси нещастно. Коско. Слезе долу, бе. Сега ще видя как ще се качиш. Сега къде ще ходи? Ако мога питам. Че също там един стол. Всеки случай. Ама фъща. Айде. Ето ми е развика. Добре. Прецаках всичко. Така сега да си направя къде ще лежа. Тук. Царски креват. Добре, опа. Да легаме. Да спиме. Откартваме. Така, сега видим дали овцата по дюрите е станала бяла. Не е станала. Добре, кой ми пука? Фак. Чикичет. Така, други епизод ще трябва да стигнем там, мисля, че. Или до там ще видим. То епизод трябва да сървива най-ново в 3-4 епизода. Нали? Някой друго толкова много да се прави. Добре, това беше от мен Край с Багена. Да не ви хареса клипа. Коментирайте, оценявайте и чао, чакайте епизод на Вързеско.